Здравейте! Знаете ли какво ви трябва, за да изкачите без да се уморите Перперикон и да видите тази красота? Коластра, зелена, след това може и магнези. А ако искате да ви е по-трудно, вземете си 2-годишното дете с вас. Забавлението е гарантирано. Сега вижте тази красота. Ето това е базилика зад мен. Ето там, не знам доколко ще се види, разкопките продължават. Ето точно там. Така че работата по Перперикон кипи и през лятото. Ето там горе, вижте, това е кулата. А ние сме се запътили за тази площадка. Ето там горе с знамето. Я да видя моите хора къде са. Не ги виждам вече. Пожелавам ви прекрасен ден. Обикаляйте България, за да я опознаете.